Замърсителите на въздуха, газовете и фините прахови частици в атмосферата застрашават здравето, околната среда и климата. Въздухът в големите български градове, в това число и София, която през последните години е сред европейските столици с най-мръсен въздух, е наситен с вредни изпарения от автомобили, индустриален дим от фабрики и вредни частици при горене на гуми, дърва или въглища през студените сезони. За запазване на здравето на софиянци трябва да се обърне особено внимание на как въглищните централи вредят на въздуха. Електроцентралите Бобов дол и Република Перник отделят огромно количество вредни газове. 2630 тона серен диоксид и 1185 тона азотни оксиди, съдържащи сажди. Тези газове резонират във високо замърсен въздух във всички квартали в София и 68 преждевременни смъртни случая за 2016 година. С цел повече чист въздух в София, въглищните централи в Бобов дол и Перник трябва постепенно да намалят своята производителност. Факт е, че много хора ще останат без работата и недоволството ще е голямо. Управляващите трябва да се справят с недоволството чрез водене на по-добра социална политика. Електроцентралите могат да се заменят с производството на вятърни генератори, соларни панели, идеи, които са част от плана за зелена енергия на Европа. Общо известен факт е, че автомобилите произвеждат изпарения, вредни за здравето и вредящи на климата. Всеки сам трябва да се опита да допринесе за по-чистия въздух в нашата столица. Нека използваме по-малко лични моторни превозни средства. По възможност, придвижването да е пеша или с велосипед. Най-вече да се използва по-често обществен транспорт, който не само да е по-добре оборудван и с по-редовно разписание, но и по-екосъобразен. Говорим за повече електрически автобуси, които да заменят прекалено старите такива. Още една добра практика на Съюза, която ще помогне за кризата с мръсния въздух. Остарелите автобуси нанасят още по-голяма вреда на въздуха в нашия град. Строенето на нови линии на метрото и като цяло обновяване на градския транспорт в София ще стимулира повече граждани да го използват. Има ли нужда още да чакаме? Промените, от които се нуждаем, започват и зависят от нас, нашето мислене и нашите действия. Мръсният въздух е един от най-сериозните проблеми за решаване, тъй като човешкият живот е най-висшето благо. Европа има план, но дали този план може да бъде осъществен без участието на всички нас?